За по-малко от час съветниците в Димитровград приеха всички докладни записки, заложени в дневния ред на днешното си заседание. Сред тях бе програмата за отпускане на стипендии и финансово стимулиране на деца с изявени дарби за тази година. Общата сума, която се отпуска за даровитите деца и младежи, е 40 000 лева. Средствата са от общинският бюджет. Радостното е, че преди около 6 години, когато започна кампанията по Наредба 21, имаше около 5 000 лева и 30 на деца. Сега през последните години кандидатстват над 200 деца и не само кандидатстват над 200 деца, но виждаме, че постиженията са много сериозни, включително имаме участници на международно ниво, които печелят състезания. На днешната сесия съветниците определиха и представителя на общината, който ще участва в общото събрание на Асоциация по ВИК. Срещата ще се проведе на 1 март в сградата на областна администрация. Съветниците гласуваха и позициите по точките от проекта за дневен ред. Според председателят на Общинският съвет Гергана Кръстева, изключително важно е решаването на казуса за Димитровградското ВИК. Които провеждат цялата процедура за консолидация на ВИК операторите и обособяването на териториите, които ще бъдат обслужвани от асоциациите по ВИК. Като бяхме уверени, че процесът вече ще започне и Димитровградското ВИК следва да се трансформира, казвам, тъй като трансформацията не е юридически термин, все още не е ясно дали ще бъде чрез преобразуване, сливане, вливане или каква точно юридическа форма на Димитровградското ВИК ООД, което е с държавно общинско имущество в водоснабдяване и канализация ООД Хасково. Димитровградската управа е била уверена, че всички са сключени трудови договори ще запазят работата си. И Димитровград, образно казано, ще остане да работи като поделение на водоснабдяване и канализация ООД Хасково, но ще обслужва територията, която е обслужвало до момента, за което за мен беше изключително важно, тъй като нашето ВИК е единственото на територията на цялата област, което е печелившо. На днешната сесия бяха утвърдени увеличените работни заплати на кмета на общината и на кметовете на кметства. Допълнителните средства са осигурени от държавният бюджет за 2018 година. След промените градоначалникът ще получава 2200 лева.